смятам, че излишно просто да говорим. Той също има голям афинитет към късите дължини и ниските класове. Не знам доколко хубаво ще се види тук, но цвета на пръчката е уникален. Това, между другото, са любими макари на хората, ловящи с бамбуци фибростъкла. Сега, значи, Уолт Карпентър е може би една от най-уникалните личности в световен мащаб, защото това е единственият жив майстор, който е работил последователно първо за Пейн, след това за Леонард. Значи в фирмите и на двамата велики бамбукара е работил. Каквото и да кажа за този човек ще е малко. Значи него мога да ви го покажа, той е жив и здрав. Даже снимката, която ще видите, е сама по себе си уникална, защото показва 10 от най-големите живи майстори на бамбук в Съединените щати, а и в световен мащаб. Значи, основно Карпентър прави така наречената серия пръчки Амбър Глас. Като минат пръчките, ще видите последната серия от 3 или 4 снимки. Една пръчка Амбър Глас 7 фута и 3 инча, трети и четвърти клас на 3 или на 4 части ще ви излъжа, от което са произведени само 30 бройки. Значи пръчката е продавана, аз там намерих в един сайт за уникати, за $2500 е продавана пръчката. Интересното при Карпентър е, че в момента негови бланки и пъти се предлагат от японците от Норие. Те правят много интересни фибростъклени пъти, но това японските фибростъкла са тема на съвсем отделен разговор. Но по всеобщо мнение, значи, Карпентър е твърде стар към момента и той не взима лично участие в производството на планките и пръчките, само японците му ползват само името. Значи, така да ги пусна на рост. Значи ето това е снимката, Роска, ще мога ли само да стопираш и на нея? Отдясно наляво, както следват, са, значи, първият човек с мустаците е Денис Менскър. До него човека с препаската на косата е Рик Робинс. Зад Рик Робинс, високия леко лисял мъж е Пер Брандин. Това е уникален майстор на стъкла. Значи Пер Брандин, този, който държи картонената кутия, това е Уолт Карпентър. До Уолт Карпентър е Марк Аронър, също изключително известен майстор на бамбука. Зад Аронър, почти скрития човек, който виждате, е Бил Тейлър. С шапката и с брадата е Боб Тейлър, с очилата е преподобният Джим Бейсли, който има страст да прави бамбукови пръчки. До Джим Бейсли с мустаците човека е Дана Грей, също много известен майстор на бамбуци. И най-вляво, на тази снимка не се вижда хубаво, но има много интересна татуировка на бицепса.
Това е Ронкюс, значи излишно е просто да ви казвам кой е Ронкюс, влезте в Google, напишете и когато видите сайта му, просто ще видите за какво става въпрос. Прави уникални пръчки. Да, това. Това е амбърглас с метални втулки. Ето това е амбъргласа, за който ви казах, че са произведени само 30 пръчки и въпросният прът, мисля, че за 2500 и 2700 долара е продан, ще ви излъжа. Много интересни кокодържачи. Това на практика е едно пръченце, което влиза под завивката. Значи сега стигнахме до втората част, тя е кратичка. Значи във втората част, както ви казах в началото, са редките и странни пръти, които съм срещал, докато съм кръстосал из интернет. Шума, не пускай ги, аз направо ще пробвам да тече. Сега първото нещо, което ще видите, само да погледна и аз, че вече забравих подредната точно как беше. Така, това е Abercrombie & Fitch. Пръчката паспорт. Това нещо е на 10 парчета и е точно с големината на вероятно тогавашния международен паспорт. Това е най-добрата снимка, която можах да открия. Значи Abercrombie & Fitch са на практика предпродавачи на качествено риболовно оборудване. Само да изпълня с малко. Значи Abercrombie & Fitch са предпродавачи на качествено риболовно оборудване. В случая паспорта се прави от Philipson и излиза само с търговската марка на Abercrombie & Fitch. В момента Abercrombie & Fitch продават много качествени дрехи, но не и риболовно оборудване. Значи, следващата пръчка, която ще ви покажа е Sage Center Axis. Някои от вас могат да кажете, но това е твърде нова. Това е изключително интересна комбинация, защото, както виждате, макарата е имплицирана към самия прът. Първоначално си мислех, че е невъзможно, нали, това е някаква така търговска хитринка на Сейдж, защото реално погледнато, нали, само по себе си макарата без пръта не би могла да се използва. Обаче се оказва, че не е така, ще видите накрая в снимките, че макарата след разговарянето си става абсолютно годна, но прътът става негоден за ползване с друга макара. Значи, по принцип, този комплект, самият прът е Sage SPL, 8 фута и 2, първи клас, изключително лека пръчка и затова е направена на такава с цел балансирането на системата. На практика това е макара от третата серия на Sage. И ето след размонтирането и явно в комплекта върви, нали, кръченце, което при монтажа ще ви позволи да ползвате макарата и на друга пръчка. Но пръчката си остава неизползваема с друга макара. Така, не го спира. Значи Orvis Limited, това е една изключително рядка пръчка, правена от Orvis за японския пазар. И това е единствения Orvis, който съм виждал с гравирани пръстени.